Здравейте, това е втори епизод от нашия Survival. Избележащото съм писала с Survival. The fuck. Опа. Така. Защото грешка. Съжалявам за нея. Така. В този епизод мисля да отида за дърво, но първо една каменна кирка брадва да си направя и тук да взема няколко пържоли. Така. Така. Чакайте секунда. Така, тук съм. Събрах 3-4 лут, обикновено и 7 от джунглата. Сега да посъбера още малко. Първият епизод, няколко минути след, една минута след като го качих, или една-две минути, имаше едно гледане и това беше супер яко. Може би вече е направил 2-3. Така. Сега. Искам още една печка да си направя. Не. Първо пържоли. Не, всъщност една. И един двоен чест. Стъмнява се. Така. Надявам се да ме чувате, защото в миналия епизод микрофонът ми беше много слаб и не се чуваше нищо. Ако въглем да направим. Всъщност ще ми трябва това да го направя на пръчки. Така да си направим капаци, всъщност не врати. Къщата ни е под земята, няма смисъл. Така. И време е за чекпоинт на мапа, ако разбирате за какво говоря. Така. Ето така, това е стар мап, може би. Мини мап говоря, защото се отбелязва с лъч. В принцип се отбелязва с едни други. Ама както и да е. Ето този лъч всъщност е доста добре, защото когато отидете навсякъде го виждате. Колкото и да сте далече. Ето. Така. Това мисля да е епизода. Тук поне една пържола няма стане добре. Това мисля да е епизода, надявам се да ви хареса, правихме главно простоти
Направихме си кол, събрахме дърво, направихме малко пържоли, изпекохме. Другия епизод ще си направя мина. И това може и да направя всички стени, пода, стените, да фана с такъв камък. Това не е такъв. Ще направя градинка, басейн. И да, това е за сега. В някой епизод ще разчиствам. Ще осветявам и това беше за този епизод. Надявам се да ви е харесал. Давайте плюсчета, коментирайте и оценявайте. И това беше и чао!